Кой ден сме днес? Петък, 28 юни 2024 година. Защо хората харесват петъка? Защото наближава уикенда. Ти работиш 8 часа, за да почиваш 30 минути, да хапнеш нещо набързо и отново да се върнеш към работа, която не харесваш и с нетърпение чакаш да дойде 5 часа, за да напуснеш место работата си и най-после да се прибереш вкъщи. Ти работиш 5 дни, за да се насладиш на 2 почивни дни. И отново се връщаш в понеделник към твоята работа, която не харесваш, но въпреки това стоиш там, защото си мислиш, че нямаш друг изход. Ти работиш 365 дни, цяла година да се вземеш отпуск и да се прибереш при семейството от чужбина за 10 дни. Ти работиш 20, 30, 40 години, а през тези години сменяш постоянно работното място, защото се надяваш да получиш по-висока заплата. Много често хората се събуждат сутринта с мисълта да изкарат и този ден, да изкарат и този месец, тази година. Има и хора, които си казват да изкарам близките 5-10 години и да се пенсионирам вече, защото ми писна. Да, но голяма част от парите заминават за разходи, които ние ги създаваме, но не и разходи, които да ни бъдат в полза. Например, като личностно развитие, как да работим в социалните мрежи. Нещо, което да бъде полезен инструмент, ние да можем да се справим с бъдещите промени. Но отново се задържаш в този капан, който си бил в предишната работа. Отново трябва да им спазваш контрол. Отново трябва да спазваш всички тези правила. Отново трябва да спазваш фирмени правила, график и отново трябва да изпълняваш нареждания от твоя шеф. Така че, ако ти искаш да промениш нещо в живота, пиши ми искам и аз ще те намеря, за да ти предложа нещо, което може да работиш онлайн, ако имаш търпението, ако си сериозен, ако имаш мотивацията и ако искаш след време да бъдеш успешен, да имаш развитие, да имаш кариера и да имаш онлайн бизнес, това е начина за успех.